Добър вечер! Отново сте с Студени следи. За обратите в човешкия живот ще говорим тази вечер. И за това как административните и бюрократични процедури могат да превърнат сполетялото нещастие в двойно по-тежко и жестоко. Ще ви разкажем как близките на едно 20-годишно момиче се борят с застрахователите, които отказват да изплатят обезщетението за преживяното от нея нещастие и така я обричат да не получи истински ефективно лечение. В студиото ще говорим за това, защо се стига до подобни абсурди и възможно ли е застраховател да бъде наказан за подобен отказ. Едно дело, което вече се превърна в лайтмотив на предаването ни. Пореден епизод от сагата Димитър Кънчев и обвинението, че е убил семейството си в столичния квартал Геомилев. Изтиват ли следите на атентата в Бургас и какви изводи могат да се направят от последните разкрития за атентаторите? В студиото със своя анализ на терористичния акт, експертът по сигурност и антитероризъм Славчо Велков. И друг път в предаването сме ви разказвали как заради отказ от изплащане на застраховки, цели семейства са изправени пред изпитанието да се справят сами с лечението на пострадалите им близки. Подобна история ще ви разкажем и сега. Преди 2 години едно 18-годишно момиче пробва своята абитуриентска рокля. Не е писано обаче да я облече на бала. Историята е наистина шокираща. Вижте я в разказа на Наталия Николова. Когато се окажеш на прага на смъртта, единственото нещо, което си сигурен, че не искаш да загубиш точно в този момент, е вярата. Това е история за страха, но и за смелостта, за безсилието и надеждата, за отчаянието и за куража. Възможно ли едва на 18 да преминеш през всичките тези емоции, да ги преодолееш и да продължиш да гледаш напред, без гняв, без обида и без желание за мъст? Едно младо момиче вече има отговор за себе си. Запознайте се с Маги. Аз не знаех всъщност какво се е случило с мене. Не знаех, че ме е блъснал камион. Удара беше много силен. Сякаш има бомба. Сякаш нещо е избухнало. Минути преди трагедията, докато пробва балната си рокля в шивашкото ателие, това развълнувано и удовлетворено момиче изобщо не подозира, че едно нелепо и необяснимо стечение на обстоятелствата ще промени живота и завинаги. Денят е 15 март 2010 година. Около 12 часа в Крумовград всичко изглежда съвсем обичайно. Магдалена Миткова току-що е свършила училище и тръгва с две приятелки да пробва балната си рокля. Момичетата заварват шивачката на вратата, в момент, когато тя се кани да затвори за обедна почивка. Но Маги нямала търпение да види как и стои туалета и помолила жената да се върне. Аз влезнах в съблекалната, в пробната, за да пробвам роклята. Тя ми взе нужните, направи нужните корекции. След това отново влязах в пробната, погледах се в огледалото, както всяко едно момиче. Харесах роклята как ми стои след корекциите. Завъртях се, огледах се хубаво, казах си, ех, колко съм хубава. По същото време, колата, която събира буклука в града, минава по обичайния си маршрут. Зад волана е 45-годишния Сами Мустафа. Той изпълнявал задълженията си по седмичния график и вече бил събрал почти всички контейнери. С пълна кола Сами се насочва към улица 3 март. Прави малка маневра, като обръща автомобила с лице към центъра на града. С работещ двигател на първа скорост, той се спуска надолу. Шофьорът натиска съединител и спирачка, за да спре пред един контейнер, за момент забавя колата, но когато повтаря това действие отново, педалът отказва. Сами натиска спирачката многократно, но напразно. После чува шум от изпускане на въздух и буклучийския камион тръгва по стръмната улица, набирайки бързо висока скорост. Оказва се, че педалът е пропаднал и само след секунди Сами Мустафа ще причини катастрофа с обществено опасни последици. Съдебното досие случаят е квалифициран като случайно събитие,
а науката го определя като теория на вероятностите, която може рязко да промени закономерностите в живота. Маги настоява да влезе първа, за да мери там някакви неща и след нея влязал камиона. Може би сега щяхме си говорим за другото момиче, ако се бяха сменили. Нали тия, дето се казва ефекта на пеперудата. Едно решение може да даде до големи последствия. Доста дълго време ме влачеше камиона. Беше тъмно, виках за помощ. Имах чувство, че пропадам в някаква пропаст. Не знам просто това дали може да се опише с някакви думи. Това, което изпитах. Сигурна, че няма да оцелея. И това ме съсипваше самата мисъл, че в момента толкова много ми се живее, предстои ми бал, изпити, кандидат студентски изпити,
Нещо, за което всяко едно момиче на моята възраст мечта и прави планове. И в този, в един момент всичко се преобръща. Болницата Маги претърпява тежка, животоспасяваща операция. След интервенцията изпада в кома и е поставена на апаратно дишане цяла седмица. Състоянието й обаче остава критично и родителите й решават да я преместят в София във Военно-медицинска академия. Там Маги е подложена отново на животоспасяваща операция. Операционната определено аз се оплаших, като я видях. Тя беше живяла не знам колко време от доидването ни при нас в болки, защото тия фрактури, те не могат да се обезболят ефективно. Или да кажем на 100%. Трябваше буквално да се сглоби тази, както и да звучи грубо, но е факт. Тази е една изключително сложна структура. То не е просто кост. В случая с Маги беше много лоша фрактурата на таза. Професор Йотов и мисля, че доктор Балто бяха първите хирурзи. Много усилия хвърлиха. Маги остава за лечение в болницата 3 месеца. Тя е прикована на легло и е напълно неподвижна. Дълго време не може да се обслужва сама и разчита на помощта на близките си. Налага се да се подложи на сложни операции, които се редуват през ден, а заради тежките травми има опасност да остане инвалид и да загуби единия си крак. Тя отслабва с 20 кг, но не губи кураж. Едно младо момиче в тежко състояние, общо медицински тежко, с много тежки фрактури. Обаче с живи очи. Това мен винаги ме успокоява, когато има такива... Когато ми се е случило да работя с тежки пациенти, се познават хората, които са готови да се борят. Защото медицинската работа е част от оздравителния процес. Тежко болните пациенти, горе-долу тяхното емоционално състояние минава през една, така как да кажа, през една схема. Идентично реагират хората. Изпадат в депресии. При него имаш също този момент. Беше изпаднал в депресия, мотивира се. Тая мотивация е много важна и всъщност на нея това много и помогна да се измъкне от тази ужасна ситуация. Защото операцията е едно. Операцията е тежка травма. Ужаси е самата операция. Оставаме на страна как е прегазил камиона. Възстановяването след операцията обаче, този възстановителен период да стъпи на крака, да се изправи, това е уникално усилие. Шест месеца след тежката катастрофа в Крумовград, срещу шофьорът на камиона Сами Мустафа е образувано наказателно дело. Прокуратурата му повдига обвинение, че е нарушил правилата за движение по пътищата и по непредпазливост е причинил средни телесни повреди на Магдалена Миткова. Той трябва да отговаря и за това, че е причинил по непредпазливост значителни имуществени вреди. Общият размер на иска срещу него е малко над 24 000 лева. Самото дело протече бързо. Имаше много предявени граждански искове срещу самия водач. Аз тогава посъветвах да насочим претенцията си на по-късен етап към застрахователя. Тъй като поначало всички граждански искове забавят производството и можеше да усложнят самото дело като гледане. Още на първото съдебно заседание Сами иска делото да се гледа по съкратената процедура, като признава вината си.
По делото са направени няколко експертизи, които доказват, че по времето на инцидента водачът не е имал алкохол в кръвта. Самият шофьор застана пред съда, призна се за виновен, прие всички доказателства, които са събрани в досъдебното производство като безспорни. И производството приключи бързо, като съда отхвърли за разглеждане всички искове граждански, като каза, че могат да се предявят по друг ред, което така делото мина в едно заседание, както се казва. Много бързо, благоприятно за нас, с оглед това какво целяхме на този етап. Та осъдена водача с влязла сила присъда за виновен. Тъй като не е бил осъждан преди и е направил опит да предотврати катастрофата, съдът определя, че сами Мустафа е извършил престъпна небрежност и го осъжда на пробация от 18 месеца. Магистратите му налагат още две санкции. Отнемат му правото да шофира за същия период и му налагат безвъзмезден труд в полза на обществото за една година. Делото приключва и на база на решението Магдалена предявява иск към общинска застрахователна компания, с която сметосъбиращата фирма към момента на катастрофата имала договор за гражданска отговорност. Маги иска от застрахователя да й плати обезщетение за всички болки, страдания и неудобства, които продължават и до днес. Предвид скъпоструващите операции и продължително лечение, тя предявява иск за 156 000 лева. Изненадващо обаче застрахователят отказва да преведе сумата. Мотивът – деянието е случайно и не е на лице виновно поведение от страна на шофьора. Потърсихме за коментар общинска застрахователна компания. Оттам обаче отказаха да застанат зад камерата ни, като уточниха, че към момента се води съдебен процес и всяко участие на техен представител би могло да се счете като опит за влияние върху волята на съдебния състав. В своя писмо те обясниха, че са предложили обезщетение за неимуществени вреди на Магдалена Миткова, както и да поемат всички имуществени вреди. За риска от това да се окаже, че имаш застраховка, но отказват да ти изплатят обезщетението от нея, с мотив, че деянието не е било умишлено и че е настъпило нещастно събитие, което е станало случайно. Затова сега ще говорим с застрахователя Румен Галабинов. Здравейте и добре дошъл в предаването. И Георги Вълков. Здравейте. Здравейте. Вие сте от Асоциацията за защита на застраховани и пострадали при катастрофи. А познавате господин Вълков отблизо случая на Магдалена. Да. Какво е характерното за него и защо всъщност се стига до тази абсурдна ситуация? Шофьорът да е осъден, а застрахователят да казва, че застрахователно събитие няма. Характерното в този случай е, че имаме наказателна присъда срещу прекия причинител на деянието. Той се е признал за виновен и след това, когато е поискано от застрахователя да изплати обезщетение, в едни частни разговори, така може да се каже, е обещано да се плати някаква сума, но едва след като бъде подписано споразумение. Пострадалото лице решава, че всъщност тази сума не го удовлетворява и решава да поиска от застрахователя да изплати това, което е договорено в устните преговори, без да се подписва споразумение. В този момент застрахователя казва, аз няма да ти плата, защото считам, че аз не съм в риск. Аз не нося риска да ти изплащам обезщетение. За мен това е случайно събитие и по този начин не се съобразява с решението на наказателния съд. Тези решения, тези присъди на наказателния съд са задължителни за всички. Когато се води едно гражданско дело, тази присъда гражданския съд е уважава изцяло по отношение на вината. Така че в конкретния случай поведението на застрахователя за мен е необяснимо, тъй като би трябвало да изплатят обезщетението. Господин Галабинов, защо застрахователите в подобни случаи и в подобния случай на Магдалена отказват да изплатят обезщетението? Първо аз бих казал, че този случай не е единствен. В същото време не са и толкова много на брой случаите през годината, когато са такива жестоки, нали, последствията и такива големи обезщетенията. И както... Няма значение дори да един случай, ние да, трябва да бъдем особено внимателни в подобни ситуации. Така е, въпросът е принципен. И в, както каза и колегата, в наказателното производство е постановено, съответно съдът е постановил вината и съответно, нали, в наказателното производство са
посочени и сумите. Аз мисля, че в едно такова гражданско производство, което е като следствие от наказателното, вече вероятно тези суми ще бъдат потвърдени и тогава няма да има избор от страна на застрахователя да изплати. Въпросът тук е... Трябва да се стигне и да се извърви тази дълга процедура, в която това момиче няма да може да се лекува адекватно. За да бъде принуден най-накрая застрахователя да плати, каква е тук ловката и какво трябва да имат предвид хората, когато сключват подобни застраховки или когато водят дела срещу хора с подобни застраховки? Мисля, че в случая поведението на застрахователите трябва да се определя от това, че колкото по-бързо се плати, толкова по-добре за всички, които участват в тази трагедия. Отлагането или... Първо чакането за произнасянето на наказателното дело, след това за гражданското, не е в интерес на никой, тъй като и самите суми могат да се увеличат, добавят се разноски по делата и всичките тези неудобства за пострадалите страни. Така че аз лично бих посъветвал за страхователната компания да плати колкото се може по-бързо и да се уреди този случай, за да може да се лекува адекватно пострадалото лице, а и за страхователната компания да не търпи критики и да не си навлича такъв негативен имидж. Освен тази лоша реклама, която си прави тази застрахователна компания, отказвайки да плати по този случай, господин Вълков, каква е уловката пък в закона? Защо закона не задължава застрахователните компании да плащат веднага? Истината е, че в кодекса за застраховане няма текст, който да казва застрахователят е длъжен да плати. Навсякъде кодекс е по желание. Може да плати, следва да плати, но никъде не е казано, че той е длъжен при представянето на определен брой или набор от документи. Той трябва да изплати и да не може да лавира. Защото сега е казано, че в 3-месечния срок от завеждане на претенцията, застрахователя трябва мотивирано да откаже или да плати. И тъй като застрахователя не иска да плаща, тъй като сумите, които предлага, са ниски, той мотивирано казва ми, за мен е случайно събитието и няма да плата. Ние затова искахме да бъде допуснато едно изменение в кодекса за застраховане, да има текст, който да казва застрахователят е длъжен да плати, когато се представят такива документи, когато безспорно се докаже вината, тогава няма как да кажем, аз няма да платя. Вие ни разказвате една част от историята, в която Магдалена и нейните близки са били, така да кажем, привикани на неофициален разговор в тази застрахователна компания, за да се съгласят да получат една по-ниска премия. Обещетение, на едно по-ниско обещетение. Защо се стига до подобни абсурди? Въобще да се предлагат по-ниски суми с цел да се избегнат съдебни процедури или каква е идеята въобще на застрахователя? Логиката е застрахователя да се лимитира риска, като изплати едно по-ниско обещетение и след като преди да го изплати, да се подпише едно споразумение, което по-нататък ще прегради пътя за воденето на едно дело. Наталия Николова продължава да разкрива фактите от това досие. Нека видим и след това ще продължим разговора в студиото. В хода на преговорите с общинска застрахователна компания, фирмата отхвърля исковете за обезщетение на Маги. Оттам твърдят, че застрахователното събитие е предизвикано от техническа неизправност и водачът е направил всичко зависещо от него, за да го предотврати. В този смисъл става въпрос за случайно събитие, непредвидимо, от извънреден характер, което изключва вината на шофьора. Според адвокатите на момичето обаче, това е правен абсурд, защото компанията не желае да зачете влязла в сила присъда. На база събраните всички медицински документи, с които разполагахме до този момент, заведохме една претенция пред застраховател ОЗК. Ние изчислихме, че на този етап тогава, говоря грубо, сме изчислявали една претенция от около 130 000 лева за неимуществена вреда е справедлива. И обосновахме това си искане с множеството травматични увреждания, които е имала, стреса, който изживява, възрастта и не на последно място, тъй като уврежданията на такава степен един млад човек ще му пречат за цял живот. И очаквахме така реверансо за застрахователя да погледне един много чист, говоря много чист случай от юридическа страна. Той не е сложен като правна страна. То
този казус, но въпреки това не срещахме разбиране. В същото време в хода на преговорите с ОЗК, под предлог, че искат да й върнат рентгеновите снимки, от компанията викат Магдалена, тайно от нейните адвокати, и предлагат неофициално, без писмени документи, сума от 50 000 лева, замяна на което страните да приемат случая за приключен. Те имат задължение, първо тяхната застрахователна комисия да определи възнаграждение и след това да го заплати. Това е излишно задължение на всеки застраховател. Има един 3-месечен срок, условен говоря, от представяне на всички документи по преписката. Те са длъжни да си съберат застрахователна медицинска комисия, да вземат решение за размер на обезщетението, да ни го напишат като писмо, да ни уведомят, тъй като цялата кореспонденция е писмена между пострадалото лице, което аз представлявам, и тях. Тя не може да бъде на някакви устни договорки, винаги трябва да бъде облечена в писмен вид. Според общинската застрахователна компания обаче, зачестяват случаите на завеждане на съдебни дела, при които се претендират прекомерни размери на застрахователно обезщетение. Това е така, защото в голям процент от случаите обезщетенията не се получават от пострадалите, а от адвокатите им или от трети лица посредници. Именно по тази причина представители на застрахователите се опитват да се свържат директно с пострадалите, а не с техни представители. Ние бяхме принудени да водим дело, защото получихме един абсурден отказ. Абсурден, защото застрахователът каза, че шофьорът не е виновен. При условие, че има вляза в сила присъда, наказателно дело от общ характер. Присъдата е задължителна за всички. Те не се съобразиха. Последва им доста груб отказ, че не може да се ангажира отговорността им, тъй като шофьорът е невинен. Магдалена завежда дело и то влиза в съда през 2011 година. В хода на процеса компанията твърди, че исковете, предявени от нея, са неоснователни, необосновани и не са подкрепени с доказателства, а размерът им е прекалено завишен. Компанията оспорва и полицата, която не е сключена между застрахователя и виновния за произшествието, а е издадена на името на фирмата, за която той работи. Общинска застрахователна компания се опитва да докаже, че Магдалена не е претърпяла имуществени вреди. Според фирмата, момичето било изписано от болницата в добро физическо състояние и напълно възстановено от катастрофата. Част от лечението е било поето от здравната каса, а сметосъбиращата фирма също е предоставила средства на родителите й за скъпоструващите операции. В този смисъл, компанията твърди, че пострадалата не е претърпяла имуществени вреди. Най-странното беше, че твърдяха, че има съпричиняване на вредоносни резултат. За мен едно абсурдно действие не може абитуриента, който пробва роклята си в едно шивашко ателие, да се причини вредоносния резултат в едно пътно-транспортно произшествие. Сами разбирате, че произшествието е много странно. Второ, няма как Магдалена да предвиди, че един камион ще навлезе, ще разруши почти ателието и ще стигне до нея. И не на последно място, тя не може с поведението си да е нарушила нито една разпоредба на закон. Примерно закона за движение по пътищата. Това е много странно. Според мен, това само отлага решаването на делото. Междувременно възстановителният период за Маги протича дълго и мъчително. Тя обаче има три много големи предимства, казват лекарите. Млада е, физиката ѝ е слаба и лека и има воля да се бори. През цялото време има подкрепата на семейството си, а родителите ѝ са неотлъчно до нея. Почти 3 години след инцидента момичето вече се движи без патерици, но накуцва с десния крак, а мускулните влакна на левия трябва да бъдат изградени отново с пластична операция. Предстоят и поне още 2 тежки операции на таза. Признава, че заради травмите има проблем с самочувствието, а любопитството на хората я притеснява. Когато сме на кафе, на лекции, като стана, в момента в който ставам и вървя, имам чувството, че всички ме гледат, всички разбират какво ми се е случило и това ме притеснява постоянно.
Не ми е приятно хората да ме гледат в краката. Имаше много хора, които проявяваха съпричастност, но имаше и много, които, може би, не искам да засегна никой, но аз съм го усетила така, сякаш ще повече проявявах любопитство, защото си изговориха много неверни неща за мене. Маги признава, че не изпитва гняв, но понякога я обзема тъга, че никога вече няма да може да тренира баскетбол, да скача или да танцува. Все още имам болки. Притеснявам се, че може би така ще бъда цял живот. Аз съм в момента съм на 21 години и не искам и да си помисля, че така мога да бъда цял живот. Често си задавам въпроса какво ще да се случи с мене, ако не бях претърпяла този инцидент. Маги знае, че никога няма да бъде същото момиче от преди катастрофата, но се радва, че е получила втори шанс да живее. Вече е студентка, учи туризъм в Кърджали и е срещнала любовта. Надява се, че случаят ще приключи в нейна полза, а делото няма да се забави, защото тя няма време да чака. Връщаме се с нови въпроси към нашите гости в студиото. Масова практика ли е това? Застрахователите да искат едно споразумение, което да е извън съдебно, извън неформално споразумение, да си изплащат пари и хората поживо поздраво, ако могат, да се оправят сами. Не мисля, че е масова практика, но тук някои, за съжаление, колеги застрахователи, разбират по-скоро търговските взаимоотношения, които са за предпочитане извън съдебно да се уреждат. Такива спорове ги пренасят и в практиката с физически лица, което не е редно, защото едно е да има някакъв търговски спор между две фирми, спорещи за някакви задължения и те да се уреждат извънсъдебно, а съвсем друго е, когато има жив човек или има тежко инвалидизиран, увреден човек или има смърт на човек и от другата страна е една фирма, една застрахователна компания. Мотивите на застраховка гражданска отговорност са преди всичко социално, обществено и след това икономически такива. Тоест, това е една застраховка, която е задължителна, държавата я създава точно поради такива тежки инциденти да могат да бъдат компенсирани пострадалите лица. В този случай по-скоро мисля, че се касае за пазарлък относно сумата. И може ли с човешкия живот да се прави? Наистина не трябва да се допуска такова нещо. И пак казвам, по-добре е да се плати по-бързо. Ето какво казва застрахователя господин Вълков. Не е задължително да се махне онази думичка. Може, всеки случай е индивидуален и сам за себе си. Вие ще продължавате ли да настоявате за законодателни промени и това ли е основният проблем при изплащането на застраховки на пострадали лица? Аз мисля, че трябва да има думичката длъжен, защото иначе се получава тълкуване. И застрахователите почват да лавират. Създава се едно такова масово усещане, опровергайте ме, ако това не е вярно, че застрахователя винаги гледа, ако може да избегне плащането на обезщетението. Аз също съм съгласен с това, което казвате. Имаше години, в които за смъртни случаи се плащаха значително по-ниски обезщетения. 5-10 хиляди лева. Сега средната сума на тези обезщетения е значително по-висока и този случай също го доказва. Вие, господин Галабинов, като застраховател, какво ще посъветвате хората, които продължават да се борят по този случай? Аз бих посъветвал всички хора, които са потърпевши по един или друг начин от пътни инциденти и в някаква степен са предмет на спорове по застраховка гражданска отговорност. Разбира се, да отстояват правата си на потребители, да отстояват лимитите, на които им се позволява да претендират обезщетение. Разбира се, за предпочитане да се уредят нещата не през съда, а да може още в началото да има добра воля и от двете страни и тези неща да се уредят по един добър начин, но ако пък това не е възможно, разбира се, съда си остава. Да, остава се така инстанция. Нека да не забравяме, има и други неща.
освен медицинските услуги и възстановяването, а това са примерно пропуснатите доходи, тъй като ако лицето остане трайно инвалидизирано и е с трайна загуба на неработоспособност, тогава пък трябва във времето да се изчисли какъв е пропуснатия доход на това лице, който би имал. И ако човека, момичето е толкова младо и тепърва пред него предстои целият му живот, с целият му трудов стаж от 40 години и така нататък, да се преценят всички тези фактори, за да може да се получи едно наистина справедливо обезщетение, справедлива компенсация. Господин Вълков, понеже хората обикновено не са наясно какво трябва да направят, не всеки, когато сключва застраховка, мисли, ако му се случи нещастието, какво точно трябва да направи. В какви срокове трябва да си потърсим застрахователя и да изискваме от него той да отговори на нашата претенция? Срокът давностния по застраховка гражданска отговорност е 5 годишен. Тоест, ако едно ПТП настъпи на 1 януари 2013, давностният срок е до 1 януари 2018 година. В този целият период лицето може да потърси правата си пред застрахователя. Но давностният срок спира да тече само единствено с завеждане на искова молба. Тоест, ако за 5 години не му бъде изплатено обезщетение или то води някакви преговори с застрахователя, давностният срок не му се спира. Трябва да бъде предявен иск, т.е. да бъде подадена искова молба в съда. И вече другия път е ясен. За това говорихме в нашия разговор Студени следи. Много ви благодаря за участието. Очевидно и това семейство трябва да се въоръжи с търпение, за да дочака положителното решение. Едно друго дело чака своето финално решение повече от 15 години. Ще ви разкажем за поредния епизод от сагата Димитър Кънчев, който е обвинен в убийството на семейството си в столичния квартал Геомилев. 16 години след тройното убийство в столичния квартал Геомилев, след като 5 пъти чу невинен и един път виновен, подсъдимият за убийството на баща си Николай Кънчев, доведената си майка Миглена и природения си брат Николай, Димитър Кънчев, чака окончателно да чуе дали следващите 18 години от живота си ще прекара в затвора. В последната си дума пред ВКС Димитър каза, че е невинен и дори се обърна към роднините на Миглена и прокурора с думите, че му е писнало да слуша обвиненията им. Кънчев дори ги обвини, че плащат на журналисти, за да пишат срещу него. След края на делото обаче отново избяга от камерите и микрофоните. Какво поискахте от съда, че не се чу хубаво? Дали се случва подобно поведение на подсъдим да ставате свидетел, който ви препоръча и на вас, и на ответната страна си прочетете още един път делото, каза, че... Рядко е, но се случва, нали? Но рядко. Как ти го обяснявате? Може би се дължи на нерви, които изпусна подсъдимия. Адвокатът на подсъдимия също прояви емоции в близо едночасовата си последна пледуария. Той отново настоя съдът да изключи от доказателствата протоколи за оглед и разпит на Кънчев, в който той прави самопризнания, защото не били събрани по изискванията на закона. Една част от преданията на защитника за протоколи, които нали, не следва да се кредитират, те са отхвърлени от Въззивния съд. Значи присъдата не е постановена въз основа на тях. В полза на присъдата обаче е последното доказателство, прието от върховните съдии. Експертиза на Кънчев доказва, че диазепамът, който му е инжектиран 12 часа преди той да направи самопризнанията си, не е повлиял на решението му да говори или не. Според експертите, ефектът на лекарството трае до 2 часа и е само успокоителен. Освен това, дава възможност на човек под напрежение да се изразява стегнато и логично, а не разпиляно и несвързано. Според обвинението, това, както многото косвени доказателства, са достатъчни, за да се твърди, че на 2 март 1997 година именно Димитър е застрелял първо баща си, после доведената си майка, а след това е заклал братчето си, за да прикрие първите две убийства. Първо, някои от тези доказателства, това са за мен експертизи, които установяват изстрелите, откъдето подсъдимия е пострелял жертвите. Това е стаята на подсъдимия. Както казах, по време на пренията, достъп до тази стая има само човек на семейството. Мотивът за престъплението се крие в доказаната по това време хазартна зависимост на Димитър Кънчев. Само часове преди тройното убийство той за пореден път е загубил много пари на покер машини, а трябва да покрие и дългове. Според доказателствата, Димитър Кънчев често тайно изпразвал портфейла на баща си. След убийството обаче веднага разплатил дълговете си. Фактите, че той разполага със средства, ползва колата на семейната кола, ползва мобифона,
вещите, които е посочил. Там имаше пропуски в хода на разследването, съответно с други доказателни способи се установиха, нали, че там се намерят тези веществени доказателства, посочени от подсъдимия. Експертизите, които са правени, физико-химическото изследване, медицинска експертиза на веществени доказателства, ДНК-експертиза, която установява. Именно последната ДНК-експертиза доказва, че ръкавиците, по които има барутни частици от пистолета, са били на ръцете на Димитър. Това дава възможност, въпреки първоначалните пропуски в разследването, Софийският апелативен съд да осъди Димитър Кърчев. Дали тази присъда ще издържи и пред върховните съдии, предстои да разберем до месец. Делото Кънчев като че ли е на път да приключи. Но този процес постави за пореден път на изпитание съдебната ни система. Нещо повече. То беляза живота на няколко семейства с съмнението за липса на справедливост. С очакването, че разследването на атентата в Сарафово ще приключи в далеч по-кратки срокове, отваряме това досие. Терористичният акт вие, зрителите на БНТ, определихте като събитието на 2012 година. Сега в началото на 2013, анализ на действията на разследващите и коментар на политическите знаци, които съпътстват работата по случая, ще направи експертът по сигурността и антитероризма Славчо Велков. Преди той да влезе в студиото, ето какви са фактите до момента. Впечатлението, че разследването на атентата на бургаското летище Сарафово тъпче на едно място, беше опровергано с гръм и трясък с едно вестникарско интервю. Шефката на бургаското следствие Станелия Караджова изнесе факти, които станаха причина да бъде отстранена от работа. Факт, който сам по себе си подсказва, че казаното от нея е не само вярно, но и крайно опасно да се споделя. Хората, които са подпомагали атентатора, са живи, призна преди дни шефът на НСБОП Станимир Флоров. Той каза обаче, че за атентата за сега не трябва да се говори. Допълни само дребен детайл, че терористите са на свобода, четат, гледат, интересуват се. Наред с известните до момента подробности, бургаската следователка заяви, че самоличността на един от виновните за атентата в Бургас е известна. Потвърди версията, лансирана от специалистите по сигурността, че загиналият терорист не е самоубиец. Но и прибави нови факти към вече коментираното. Че след като отишъл до автобуса на израелците, се обърнал и вероятно искал да си тръгне, когато е бил взривен. Станелия Караджова дорисува нови штрихи към портрета му, който може да разкрие националността. Очите му не са сини, а пъстри. Сред доказателствата се оказа и една мароканска сим-карта, открита на мястото на атентата. Политически знаци съпътстват атентата в Бургас, още от деня на избухването на бомбата. Натискът страната ни да признае, че Хизбула стоит за терористичен акт, не е представал, като той то отслабва, то се засилва. Категоричната позиция на премиера при срещата му с британския премиер Камерън дни след атентата, когато Борисов заяви, че отговорите ще следват изводите на българското разследване, постави страната ни няколко хода напред в международната шахматна партия. В нея отдавна едни срещу други са тероризма и демократичния свят. В разследването България показа, че службите у нас могат успешно да работят с колегите си по света. Знак в тази посока е и резолюцията, която още в първия ден на 2013-та прие Конгресът на Съединените щати. Според нея, президентът на щатите трябва да осигури всяка необходима дипломатическа, разузнавателна и правоналагаща подкрепа на българското правителство за разследването на терористичната атака в Бургас от 18 юли. Още един знак, че в разследването има раздвижване, е и променената дата на консултативния съвет при президента за кризата в Близкия изток. Тя ще се проведе на 5 февруари, въпреки заявката на Росен Плевнелиев пред столичен вестник да го свика по-рано. Разследващите у нас са наясно, че работят пред очите на целия свят, а действията им се следят зорко и от терористите, които поставиха страната ни на картата на световния тероризъм. Може би е време да бъде взето и политическото решение за промени в специалните служби. С една единствена цел – да се изработи възможно най-адекватния отговор на тези, които взеха България на прицел. Започваме разговора в студиото с господин Славчо Велков. Здравейте и добре дошъл в нашото студио. Здравейте. Какво разчитате зад последните разкрития, които излязоха по отношение на разследването на атентата в Бургас? Ако визирате интервюто на госпожата следователка от Бургас,
и ги наричате разкрития, бих могъл да кажа, че освен ако това не е ход на следствието, е погрешна стъпка в хода на разследването, тъй като докато трае разследването, без санкцията на наблюдаващи прокурор не могат да бъдат изнасяни каквито да е данни и факти, които са установени в хода на следствените действия. Какво наричате ход на следствието? Имах предвид, че освен ако това е някакъв ход на следствието за постигане на определена цел, с оповестяване на определени обстоятелства, примерно да се накара обекта на разследване да излезе от убежището си или да направи грешна стъпка, но очевидно тук не се касае за нещо подобно. Често ли се правят подобни тактически ходове, за да може да се принуди един терорист да излезе от сянката, в която е потънал? Не, не бих казал. Това, което видяхме преди седмица, може би, и последвалата реакция на съответното ръководство, е грешка, тъй като ако един извършител на престъпление разбере, че той е установен като такъв, той ще вземе всички мерки, или той, или неговата организация, да най-малкото да се укрие или да смени своята самоличност. Зависи кой го е извършил и какви са възможностите. Господин Велков, вече толкова време измина от този терористичен акт. Според вас ще бъде ли разкрит този терористичен акт и какво се крие зад него? Трябва да кажа, че това е изключително сложно престъпление. По принцип терористичните актове са такива. И особено като се вземе предвид, че няма организация, която да е поела отговорност за извършването му и че нашето следствие беше затруднено в значителна степен от показанията на очевидците, свидетелите на място веднага след акта. Предполагам, че едва ли ще им бъде дадена възможност да ги разпитат тук или в Израел на място, защото те са предимно израелски граждани. И от веществени доказателства, голяма част от които бяха иззети от специален екип от страна на израелската държава, имам предвид човешки останки, трудно би могло да се каже до кога ще продължи и как ще завърши. Все пак има поставен срок, който е удължен. В желанието си да бъдат прозрачни пред обществеността, висши политици, включително и президента на държавата, настояха да следствието да приключи по-бързо, а някои дори обещаха, че то ще бъде, да кажем, оповестени резултатите през септември, после през късната есен, сега през януари, но ние трябва да имаме предвид и нещо много важно, че още от самото начало на следствието или веднага след акта, първите часове след акта, държавата ни беше подложена на безпрецедентен натиск да посочи извършители и поръчители, и то от определена страна. И ако държавата ни в лицето на нейното държавно ръководство, и респективно говорим за премиера господин Борисов, беше се подала на този натиск, ние щяхме да влезем в един сценарий, който не е наш. Кой знае с какви неприятни последствия малко по-нататък. И в тази връзка аз определено считам, че личната позиция на премиера на неотстъпчивост и непосочване на извършители под чуждо внушение, без достатъчно доказателства, които са съотносими към този акт, излезе продуктивна и във Великобритания, и в Израел на място, и бих казал и в Съединените американски щати. Как ще продължат нататък нещата, трудно би могло да се прогнозира. Смятате ли все пак, че държавата ни ще бъде така подложена на допълнителен натиск, наистина да признае, че Хизбула е извършител на този атентат? И до кога може да бъде удържан този натиск? Ами аз смятам, че натиска върху България не е спрял. И че той се осъществява ефективно, но все пак беше изтървано онзи първи момент след акта да бъдат извлечени някакви дивиденти чрез посочването на организацията, която вие казахте. Но тук нещата в чисто технически план стоят така. Ако ние знаем, т.е. ние тези, които търсиме поръчители и извършители, кой има изгода от подобен акт
и кой има мотив, ние ще стигнем съответно и до тези, които са го поръчали и извършили. А има и редица особености, госпожа Обретенова, като например подробности, че извършителите вече е ясно или поне така се твърди, че са дошли отвън, че са преминали границата на Република България с вероятно с действителни или перфектни най-малко документи, ако не са действителни, че са напуснали с такива документи, а тук са използвали други документи за самоличност. И оттам специалистите си правят извода, че след като те не са влезли в масивите за регистрация на чужди граждани при посещение в България, те са били с документи, които не подлежат на такава регистрация. Да кажем, документи на държава от Европейския съюз, от Съединените американски щати, възможно. И оттам вече може да се направят и други изводи, че държава, която е издала перфектни документи на терористи, никога не би си признала този факт. Това е едно, според мен, разбира се, допълнително обстоятелство, което затруднява стигането до истината. И нещо друго бих казал. Лично шефа на Интерпол заяви учудване от това, че след като се разполага с пръстови отпечатъци, с ДНК резултати и с снимки, тези хора не могат да бъдат намерени. Според мен причината е тази, че те не се издирват навсякъде, както разбира се се прокламира, защото ако те са граждани на държави, в които не се издирват, също не могат да бъдат лесно открити. Да кажем, задаваме си въпрос, издирват ли се в Сирия? Или в Саудитска Арабия? По страни, в които ние нямаме отношения и нямаме основания да поискаме издирването им, включително Интерпол не може да го поиска. Или някои други държави. Така че тази капсула, според мен, е отворена, но не напълно. И нещата ще продължат, но не мога да се ангажирам с каквото и да е мнение за края на това разследване. Още повече, че не може и всичко да бъде казвано на зрителите. Аз смятам, че е много по-важно да отговорим на въпроса дали след като това предизвикателство за Националната система за сигурност се случи, след като Националната система за сигурност има определен проблем с подобен акт, дали ние сме в състояние да вършим превенция, да прихващаме на много по-ранен етап сигнали за подобна дейност преди време и да реагираме адекватно. Да, преди време с вас говорихме именно за това. Според вас, вие наблюдавате този процес много отблизо. Националната сигурност и превенцията. Случи ли се нещо в посока засилване и превенция по-голяма на опасности от терористични актове? Определено в такива случаи Националната система за сигурност, респективно държавата, разбира се, защото тя се отъждествява и с държавата, се задейства непосредствено след акта, в конкретния случай също. В някои страни, да кажем, както Съединените американски щати, се стигна до рязка, драстична промяна на законодателство, приемане на нови закони, създаване на нови структури за противодействие. При нас такова нещо не се случи. Не, такова нещо при нас не се случи. И аз с цялата си отговорност мога да кажа, това е мое мнение, разбира се, което не може да бъде предпоставка за безпокойство и за паника, че въпреки взетите мерките при нас, както и в много други държави, имат почти винаги инцидентен характер и са до следващото, което дай Боже да не се случи. Така че не можем да кажем, че ние сме на 100% организирани за посрещане на следващо подобно предизвикателство. Ние казваме, че тероризма е основно предизвикателство за националната сигурност, включително видяхме на Република България, а ние нямаме антитерористично законодателство, нямаме закон за борба срещу тероризма, какъвто много страни приеха в последните 10 години. Този акт не е обикновен акт. Този акт е направен да изглежда такъв. Защото вие знаете, че началото след акта се заговори веднага за самоубийца атентатор, кой знае защо. Колкото повече време минава, и стана ясно, че май не е искал да се самоубива, просто да се скрие. Колкото повече време минава, се оказва, че това не е така. Истинските специалисти го заявиха, разбира се, сега. Защото дори заради това, че това, което заяви тази госпожа, че е установено поне до сега от взривотехническа експертиза и от някои
свидетелски показания, че субекта се отдалечавал от автобуса, а не приближавал, може да се направи този извод. Обикновено самоубийците, атентатори не се отдалечават, се приближават към мишената. Но това е съвсем друг въпрос. Ние трябва да се дадем ясна сметка, че ние сме обект на подобни актове и ще бъдем обект на подобни актове, ако не сме добре, достатъчно подготвени и ако не провеждаме политика, която да способства за минимизиране на риска от терористична дейност. Благодаря ви. От дребни кражби по улиците и домовете до мащабни банкови обири. Това е диапазонът на действие на една престъпна група, за която ще ви разкажем следващата неделя. Прочули се като люлинската банда. Досието им отваря един от най-опитните криминални журналисти – Слави Ангелов. Това е историята на неловимата банда на Джиджи. Десетина мъже от Люлин, които обраха банките в България, но останаха ненаказани. Гледайте само Студени следи по БНТ 1. Надяваме се, че и с това предаване сме заслужили вашия интерес. Благодарим ви за имейлите, писмата и обажданията, които получаваме. Убедени сме, че връзката с вас, нашите зрители, ни помага да правим едно наистина полезно предаване. Довиждане!